Рената и аз никога не сме имали дъщеря. Не разбирам. Нали, вие имахте дъщеря? Да, така е. Аз съм бащата на Ева. Аз. Нива, Ева е ваша дъщеря? Да. Тя е моя дъщеря. Плод на една безразсъдна любов. Направи го без да се замислям. Беше една чисто младежка лудост. Щеше ли да е по-добре, ако Ева не се беше родила? Не, не. Тя е единственото, което имам. Цяло чудо е, че съществува. Няма да позволя да страдате заради някакво си изкарване между Рената и баща ми. Вие спасихте честа на Рената, като ми казахте истината. Да, но с мълчанието си накарах сестра ти да страда. Не се самообвинявайте повече, Бенхамин. Когато й разкажете, тя ще разбере. Не, няма да казваш нищо нито на нея, нито на когото и да било. Ти си ми обещал, Томас. Да, да, да. От всичко това произлиза един важен извод. Ева не е Пачеко Ерго. Какво? Разбира се. Излиза, че Ева не е внучка на Русалия. Точно така. Мисля, че съм прав. Така ли е? Ком представя Андрея Дълбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. С главните роли Габриел Корадо, Мария Росе Гайо, и с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Дълбока. 115-ти епизод. Съществуват ли достатъчно сериозни причини човек да изостави детето си? Иска ми се да мисля, че да. Пък и ти самият в момент на отчаяние беше готов
да се освободиш от своето дете. Вярно ли? Да. Аз съм последният човек, който има право да съди Рената. Елиас. Знам. Сигурна съм, че ако Перла беше тук сега, щеше да прости на майка си. В такъв случай кажи го на Лусила. Ще се почувства по-добре. Искам да се закълнеш, че няма да кажеш на никого. Въобще, забрави, че си го чул. Все едно този разговор никога не се е състоял. Добре. Ако искате, дори мога да отнеса тайната в гроба си. Да. Моля те. Тогава искате да кажете, че никой не е узнал за връзката ви с майката на Ева? Никой? Никой? А синът на Русалия не се е усъмнил никога? Синът на Русалия ли? Разбира се. За хората той е бил винаги бащата на Ева. Нима не означава, че жена му е изневерила и то, простете думите ми, с вас. С мен ли? Извинете, че ви го казвам, Бенхамин, но днес говорите доста объркано. Значи, ако Ева е ваша дъщеря, тя не би могла да бъде внучка на Русалия. Доста неясни роднински връзки. Разбирате ме, нали? Да, да. Ти искаш да кажеш, че Ева е дъщеря на мен и на снахата на Русалия. Не, не, аз нищо не искам да кажа. Вие самия тук що го казахте. Да, да. Да, разбира се. Работата е там, че снахата на Русалия и аз... Извинявай, предпочитам да не си спомням. По-добре е да си вървя. Има нещо, което не ми стана ясно, докторе. Какво? Откъде бихте могли да сте сигурен, че Ева е наистина ваша дъщеря? Тази жена е била омъжена. Би могла да забременее от мъжа си. Да, да, но синът на Русалия, той беше стерилен. Но самият той не го знаеше, разбираш ли? Затова съм толкова сигурен. Извинявай, че те безпокоя, Лелио, но имам да ти казвам нещо. Нали не си дошъл да ме питаш пак за онова, което е казал тъста ти? Не, съвсем не. Добре. Какво има? Слушам те. Лусила, моята годиница има проблеми. С бременността? Не, не. За щастие там нещата се развиват добре. Тогава? По тона ти усещам, че има нещо сериозно. Много си разтревожен, нали? Да. Има такова нещо. Ела, седни до мен. Извинявай. Не, тук отзад. Така. Благодаря ти. Благодаря. Казвай сега. Наложи се да доведа Лусила да поживее тук. Предполагам, че няма да е задълго. Тя не можеше да остане от тях. Ударът беше прекалено голям. Разбра, че не е единствената дъщеря на майка си. Лусила никога няма да прости това на Рената. Никога. Кажи на това момиче да дойде да си поговорим. Утре, сега е заспала след като толкова дълго плака. Освен това, тук се срещна с бащата на другата дъщеря. Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария, Освало Тесер в ролята на Ален и Алфредо Сема в ролята на Бенхамин. Господине? Да. Така е, както ви казах, госпожицата не е прекарала нощта тук, леглото и е непокътнато. Сна ще излезе с годеника си. Даваш ли си сметка какво направи? Избягала е. Дъщеря ти е избягала. Тази нощ не е била тук. Какво? Какво избягала е, това ти казвам. Казах ви, че с нощ ще се ме видяла да излезе с годеника си, но след това не я чух да влиза. А пък вижте, стига, вървете си.
Сега сигурно си доволна. Ти се сипа не само моя живот, но и живота на Лусила. Ти си егоистка. Ти си лоша майка. А ти какво си? Какво говориш? Какво си ти? Нима ти не съсипа моя живот. Разбира се, но не си даваш сметка за това, нали? Никога не те е интересувало. Знаеш ли какво постигна през всичките тези години? Накара ме да загубя самоуважение. С пренебрежителното си отношение ме накара да повярвам... Да повярвам, че съм нищо. Знаеш ли какво означава да лягаш до мъжа си, очаквайки напразно да те дари с ласка? Чувствах се ужасно, Фернандо. Чувствах се едно нищожество. Не аз погребах жената в себе си. Ти я уби постепенно. Колко нощи усъмвах в очакване, докато ти си се търкалял с някоя от онези там, които сигурно са те заслужавали повече от мен. Аз преглъщах ли? Преглъщах чувствата си. Но естествено, един ден идиотката Рената се премири и се посвети на синовете ти и на Лусила. Научих се да се оглеждам в огледалото, без да се виждам. Защото ти ме накара да повярвам, че не струвам нищо. Че съм всичко друго, но не и жена. Докато един ден всичко свърши. Любовта ми се изпари. Да. Вече я няма. Ти също съсипа моя живот, Фернандо. Съсипа го. Дъщеря ми не е умряла, но... Рената излъга баща ти, за да спаси Ева. Как така, за да спаси Ева? Рената никога не е имала дъщеря от мен. Не разбирам. Нали вие сте имали дъщеря? Да. Аз съм бащата на Ева. Ева. Значи не си Пачеко Уерко. Какъв номер са ти изиграли само? Трябва да говоря с Илия, смоляте, кажи му, че е спешно. Да, веднага ще му съобщя. Как сте, госпожа Алварес? Здравейте. Защо не седнете, моля? Мога ли да ви помогна с нещо? Не, благодаря. Прислужницата отиде да повика Илиас. Добре ли сте? Ами, Лусила. Какво е станало с Лусила? Избяга. Избяга от къщи. Не се тревожете, Рената. Сигурно е при някоя приятелка. Не. Вие не разбирате, не. Рената. Илиас, Лусила. Не, бъдете спокойна, не се тревожете. Лусила прекарава нощта тук. Благодаря ти, Господи. Да, те крещяха неистово един срещу друг. И този проклет доктор, той беше там. После, татко ми разказа, че мама имала дъщеря от този човек. Разбирате ли? Разбирате ли, госпожо? Малката ми, моля те, успокой се, скъпа. Понякога нещата не са такива, каквито изглеждат. Какво искате да кажете? Лусила, моля те, трябва да ми слушаш. Не искам да говоря с теб. Къде ли трябва да се скрия, за да не те виждам повече? Аз само искам да ми слушаш, нищо повече. Не искам нищо да знам. Не разбираш ли? Срамувам се заради теб. Ти си нищожество. Нищожество. Не искам да те виждам. Лусила. Господи, защо? Ти не,
Не се разстройвай, помисли за бебето. Не бива да го натъжаваш. То ще има най-красивата майка на света и винаги ще бъде щастливо. Елиас. Моля те, остави ме насаме с Лусила. Елиас. Не води майка ми тук. Не искам да я виждам, моля те. Умолявам те да не я водиш повече тук. Бъди спокойна. Обещавам ти. Аз исках... Исках да ти кажа... че познавах тази дъщеря на майка ти. Познавала си я? Да. Перла. Казваше се Перл. Беше най-добрата ми приятелка. Запознахме се в колежа. И тъй като и двете бяхме много самотни, сближихме се толкова, че станахме неразделни. Абсолютно неразделни. Тя загина в една катастрофа, която преживяхме на път за града. Страдаше много. Знаеш ли, и за да се утешава, беше решила, че някаква ужасна история причинила раздялата с майка и че тя ще дойде. Ще дойде да я потърси. Но това не стана, защото докато тя си мечтаеше, се роди ти, Рената предпочете да бъде твоя майка. Въпреки това, сигурна съм, че приятелката ми щеше да прости на майка ти. Не я осъждай. Не дей, Рената е съсипана. Какво значение има това, което е направила, щом с теб е била винаги толкова добра? Не, не. Ти също не разбираш. Никой не ме разбира. За мен няма значение кое било това момиче и дали е страдало или не. Измъчва ме това, че съм била лъгана. Толкова години в лъжа. Излъгала е баща ми, излъгала и мен. Смяташ ли, че това е справедливо? Отговори ми. Не. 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 Никога повече не искам да виждам тази жена. За мен тя е мъртва. Успокой се, Лусила. Успокой се, скъпа. Успокой се. Не. Лусила, почакай. Лусила, чуй ме. Лусила, почакай, моля те. Моля те, почакай, почакай. Моля те, скъпа, почакай ме. Трябва да говоря с теб. Аз те обичам много, дъще. Трябва да поговоря с теб. Пусни ме. За мен ти си мъртва. Мъртва. Не дайте, Рената, оставете я. Дайте и малко време, моля ви. В момента тя не ви чува. Дъщеричката ми, тя дори не иска да ме погледне. Дъщеричката ми. Дъщеря ми не иска да ме погледне. Иска да говори с мен. Не иска. Дъщеря ти те обича. Мога да ти се закълна? Тя винаги се е нуждала от теб.
все още се нуждае. Виж тази, какво лице? Истинска чаровница. А тази? Какво ще кажеш? Погледни какви бадемови очи, тропически тип. Точно каквито харесвам аз. Просто е съвършена. Боже, наистина е съвършена. Каква жена? Ама какво ти става? Да не би да имаш хормонален недостиг или си минал на другия фронт? Чуваш ли ме? Так му ти показвам най-красивия модел на света, а ти дори не реагираш. Моля те, Данте, заеми се с тази работа. Избери тази, която най-много ти харесва. Така ли? Това означава, че идеите ми за клипа са ти харесали. Тогава имай ми доверие. Ще се убедиш, че с този модел ще излезе страхотен клип. Новия продукт ще предизвика истински бум. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Ама нищо ли не те вълнува? Да, приемам всичко, което казваш. Няма ли да ми кажеш за какво си се замислил? Не мога, Данте. Умирам от желание да ти кажа, но не мога. А, така ли? Значи на най-добрия си приятел не можеш да кажеш нищо, така ли? Добре, ще го имам предвид. А пък ще видиш, че когато ти имаш нужда да ти слушам, аз няма да искам. Да. Момент. Секретарката е, дошъл е доктор Вайнстейн. Да влезе. Да влезе. Добре. Данте, разбери ме, човек си има тайни. Да, разбирам, да. Въпросът е много личен и не можеш да ми кажеш. Да, ясно ми е положението. Добър ден, господине. Как сте? Добър ден. Как сте, докторе? По-добре ли сте? Да, благодаря. Седнете, моля ви. Сега кажи, какво толкова спешно имаше да ми казваш? Ами пропуснах да ви питам нещо. Ева, знае ли, че вие сте нейния баща? Колко си елегантен днес. Благодаря, затова и заслужавам награда. А защо не? Това е само аванс. Не, сега не. Добре, а до вечера какво ще кажеш да излезем тази вечер? Идеята ми харесва. До вечера. Викали сте ме, господине? Да. Тъй като взе при сърце тревогите ми около брака ми, исках да ти кажа, че проблемът е решен. И брак няма да има. Господине, колко се радвам. Заради вас, разбира се. Благодаря ти. Сега ми се иска да отпразнувам свободата си. Малко ми е студено. Не се притеснявай. Ще те стопля. Тази вечер ще отидем в най-луксозния ресторан в града. И дори ще наема лимузина, за да ни закара. Да. Да. Допуснах глупост, като ти наговорих тези неща с нощи. Знаех си, че ще забъркам някоя каша. Какво да се прави? Хвана ме неподготвен. Казах ти, че за това знаем само аз и майка й. Как така майка й? Тя не е ли умряла? Ами искам да кажа, докато беше жива. А Ева нищо ли не подозира? Ами тя, горкичката, се разкъсва от мъка. Сега знае истината, но отказва да я възприеме. А ако и останалите разберат, сигурен съм, че ще загубим
Напълно ще загубим. Ти беше прав, като каза, че Ева не е Пачеко Ерго. Представяш ли си какво щеше да направи Русали, ако беше разбрала? Щеше да я изхвърли. Сретници. А ние, нали, не искаме това? Така ли е? Затова винаги съм се стремял да бъда до нея, за да я закрилям. Да, да. Да, естествено, разбирам. Никак ни е лесно. Но със сигурност вие също страдате, като гледате внука си, знаеки, че никога няма да ви нарече дядо. Да, много ми е мъчно. Но трябва да оставим нещата така. Представяш ли си какво ще стане, ако някой научи или заподозрее нещо за Ева? Ти си единственият, който знае тайната. Така че, моля те, ако Ева означава нещо за теб, пази я. Разчитам на твоята съвест. И те моля, да не й причиняваш болка. Не споменавай на никого за това. Съдбата на Ева е в твоите ръце. Къщата ми е истински хаос. Като арена на междузвездни войни. Баща ми и Рената са се хванали за гушата. Да, знам. На всичкото отгоре Лусила избяга с нощи от къщи и баща ми току-що се обади да пита дали знам нещо за нея. Не се безпокой. Тя прекара нощта при мен. Рената знае ли? Да, тя беше в къщата и дойдохме заедно насам. Ами да, така, аз винаги научавам всичко последен. Задачата е изпълнена. Марката Ева вече е регистрирана. Така ли? Бъди и така добра да прегледаш тази книжа, че не разбирам почти нищо. Сега виж, ето тези. Трябва да подпишеш химическа компания, 30 000 песос, пластиколор, 12 200. Това пък какво е? А, да. Чудесно. Е, за съжаление ви нося лоши новини. Пробите ще бъдат готови едва следващата седмица. Какво? А не, не. Какво става с тази лаборатория? Трябват ми за утре. Ева, но те не могат да смогнат. Не иска и невъзможното. Аз вече говорих с тях и ги помолих да ускорят темпото. Аз пък ви нося добра новина. Господин Лусано каза, че днес след обяд ще ти изпрати прототипите на опаковките, които избра. Така ли? Чудесно! Поне някой работи както трябва. Вземи. Агустин, къде е списъкът на поръчките за химическата компания? Ето го тук. Чудесно. Няма ли да е по-добре да си отидете вкъщи? Струва ми се, че днес не бива да работите. Не, не, напротив, предпочитам да остана. Не искам да се връщам вкъщи. Тук поне се разсейвам. Да донеса ли кафе? Добре. Винаги живееш с проблемите на другите. Кога ще живееш за себе си? Сила, обещай ми, че ще запазиш една тайна. Да, добре. Но аз не се шегувам. Не е никаква шега. Трябва да ми се закълнеш. Заклевам се, госпожо. Но нищо не разбирам. Лусила, постъпваш несправедливо с майка си. Тя... Не искам да говоря за майка си. Не искам да знам нищо за нея.
Не ме прекъсвай, разбрали? Ще трябва да ме изслушаш, защото това, което правиш с Рената, е несправедливо. Несправедливо ли? Несправедливо ли казахте? Да, несправедливо. Защото майка ти е казала това, за да спаси мен. Как така, за да ви спаси? Така, както чу. За да ме спаси. Защото момичето, което сега лежи в гроба, не беше нейна дъщеря, а моя. Това беше моята дъщеря. Моята. Не можех, не можех да я оставя при себе си. Тя беше дете на срама. Беше извън брачна дъщеря. И аз нямах смелост да погледна хората в очите. Затова помолих майка ти да отведе някъде далеч и да направи така, че тя да изчезне. Тогава, защо мама е казала така на баща ми? С каква цел го е направила? Кажете, Русалия. Защото баща ти разкри тайната ми и дойде да ме изнудва. За това. Баща ти, по-добре не ме карай да говоря за него. Съжалявам. Лусила, никога не се извинявай за чужди грехове. Знам, знам, че си добро момиче. Но чуй добре какво ще ти кажа. Като ти казах това, предадох съдбата си в твои ръце. Моля те, не казвай никому за разговора ни. Никому. Обещавам ви. Сам ли си? Ей. Сам ли си? Какво щастие! Каква радост, че си дошла да ме видиш по това време на деня. Няма ли никой? Не. Братовчетка, ти вече си отиде. Не разбирам защо толкова държиш да няма никой. Защо ли някак не успявам да съчетая любовта с страстта? Съжалявам, че братовчетка ми е леден блок. Човек не може да има всичко в живота, Джуниор. Ти знаеш, че има едно добро нещо, което съм научил от тибетските монаси. Търпението. Така ли? Да, търпението.
А в делови план аз успях много добре да се сработя с братовчетка ти. Малко по малко. Ще постигна целта си. Единственото, което искам от теб, е да забавляваш добре братчето ми, Томас. Можеш да разчиташ на мен. С брат ти всичко върви много добре. Много добре. Толкова добре, че след като мина през къщи, ще отида при гинеколога си. Къде? При гинеколога си. И за какво? Ще поискам да ми извади спиралата. Иска ми се да те даря с племенник. Казах ти, че брат ти няма да ми се изплъзне, Джуниор. Обадих се в офиса и ми казаха, че Ева е излязла. Добре, Томас, седнете. Нали няма да я чакате прав? И Малвина я няма още, така че нямате късмет. Аз пък умирах от желание да я видя. Как е Лусила? Гордол. Сутринта Рената беше тук, но за нищо на света не искаше да ѝ прости. Мисля, че това ще бъде задълго. Бих искал да поговоря с нея. Имам да ѝ кажа нещо. Ако мислиш да ѝ говориш за Рената, не си струва. Здравей, Томас. Как си, братчето ми? Скъпи, отивам се вкъщи. Искам да говоря нещо с мама. С майката ли? Да. Какво толкова казах? Да не би... Да се е случило там нещо горе. Какво има? Защо не гледате така? Здравей. Как си? Как мина днес, Ева? Добре. Как си? Ева, искам да говоря с теб. Добре, да вървим в стаята ми. Извинете. Елиас, какво става тук? Ева. Трябваш ми само за минутка. Може ли? Добре. Ще ме почакаш ли в стаята ми? За минутка. Да. Не я задържи много. Това е за теб. Една циганка ти е казала, че днес в 7:25 ще срещнеш жената на своя живот. Не. Каза ми, че ще срещна една много добра приятелка. Този пръстен не е годежен. Той е символ на приятелство. Искам да знаеш, че се чувствам твой приятел и че бих искал да виждам в твое лице приятелка. Да прекратим с нападките. Приятели ли сме? Да. Мълчанието е знак на съгласие. Значи, сме приятели.
има, Ева. Сега пък какво ти направи шантавия ми брат? Нищо. Томас обича теб. А не Малвина. Само, че е малко тъпичък, знаеш ли? Предпочитам да не говорим за брат ти. Какво искаш да ми кажеш? Исках да ти благодаря за онова, което каза за майка ми. Аз постъпих безразсъдно. Ти имаше право. Тя е невинна. И един прекрасен човек. И кое те накара да промениш мнението си? Ще ти кажа, но ми обещай, че ще остана между нас. Майка ми никога не е имала друга дъщеря. Приятелката ти, тази, която умряла, не е дъщеря на майка ми. Не е ли? Не. Тя е дъщеря на баба ти. И тя току-що ми го каза. Тя е... моя... майката на Перла. Гледахте 115-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод Красимира Гореска. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Том режисьор Борис Георгиев. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.